Сега трябва да отбележим още от интересната работа тази седмица на Василена, която, вярвате или не, се разходи до космоса. Сега знам, че не ми вярвате, но истината е, че през седмицата така не че отбелязахме Международния ден на космонавтиката. Сигурен съм, че както и аз, така и много от вас, като деца са си представяли или мечтали да полетят в космоса. Това се оказва, че до някаква степен вече е възможно. При това без да се налага да напускаш земната орбита, дори без да напускаш пределите на града, в който се намираш. Василена Гръбчева и оператора Иван Антонов бяха сред първите усетили адреналина да летиш в космоса виртуално с помощта на специални очила, докато седиш удобно в пригодената за това игрална стая. Вижте една много специална среща с космоса и с Аватар. Технологиите. И с Аватар, освен това. Слагайки тези специални очила, изпадаш в безтегловност, в един друг свят, част от екипаж на космическа станция. Избрани сме за мисия, която ще пренесе съзнанието ни в Аватар, намиращ се на космическа станция, която изследва портал към друга вселена. Имаме 1 час и отбор от 4 души. Всеки от играчите слага маска за виртуална реалност. Поглеждайки всяка посока, той вижда това, което вижда неговия аватар, неговия персонаж в играта. Вижда своите ръце пред себе си и управлява и може да докосва обекти, да извършва определени действия в играта, изцяло без никакви джойстици, контролери, изцяло само с ръцете си с поглед. Орлин е един от създателите на втората в Европа космическа интерактивна стая. Играта е създадена от руски разработчици. Първата е в Санкт-Петербург. Опитът на Орлин за полет в космоса го провокира да пренесе играта и в България. Определено забравяш, че има друг свят и си вътре в този свят, в който си изпратен. Впечатляващо е това и че на практика нямаш никакво усещане за останалия свят. Посоките и нещата, които виждаш са в тези в играта и това около теб, което физически около теб не съществува. Сваляйки очилата, не си сигурен в кой свят си, в този или в космическия. Как реагираха хората, първите, които вече опитаха от изживяването? Много често вау е това, което чуваме накрая. Впечатление са от изживяването. То е много реалистично. Частта със слетенето в безтегловност, която е зашеметяваща за всички. Засъбуди се Василена Гръбчева. Интересно преживяване ще да е това и естествено хубаво е да дадем и този съвет, че е добре да знаем все пак в коя реалност сме след като свалим тези очила.